Как да направиш дома си смарт? Откъде да започнеш? Какво да имаш предвид и колко би ти струвало? Здравейте, аз съм Ванката от HomeKit Fit. Днес ще покажем наш реализиран проект и ще отговорим на всички тези въпроси. Последвайте ни! Влизаме в къщата умно с едно докосване до смарт ключалката, която ни дава и още един куп умни функции. Минаваме покрай сензора за движение, който автоматично задейства умното осветление. Смарт осветлението Philips Hue ни посреща с уютна атмосфера. През умния ключ можем да променяме цвета, яркостта и ефекта на всяко едно осветително тяло. Смарт контролер за климатици и умните термоглави поддържат избрания от нас температура и климатизация. А умният пречиствател се включва сам при влошаване на качеството на въздуха. Домът ни се адаптира към всяко наше движение. Настолната лампа светва сама, когато седнем на креслото. Всичко работи в свързана екосистема и се управлява през едно единствено приложение на смарт устройството ни. Външното осветление се задейства автоматично по залез. Осветлението се синхронизира дори с любимата ни музика. Гаражната врата се отваря, когато засече, че приближаваме. А колко би ни струвал умният дом? Можете да започнете и с 300 лева, за да направите парното умно, например, и да надграждате във времето. Защото изграждането на умен дом е вълнуващо пътешествие. Последвайте ни за още видеа. HomeKit Fit!